Вие някога замисляли ли сте се защо в официалните сводки на Люфтвафе за 1944 година има пропуск, който историците на авиацията срамежливо избягват? Защо най-добрите асове на Геринг, които имаха на сметката си стотици излитания, внезапно започваха да пишат рапорти, приличащи на береда на луд, а след това бяха незабавно списвани на земята с диагноза нервно изтощение? В архивите, които бяха разсекретени буквално преди дни, има папка без заглавие, само с пореден номер. И първият документ в нея е донесение на пилота на разузнавателния Фоки Валер Малаква, датировано 4 юни 1944 година. Пилотът, обхождайки квадрат железопътна линия в гориста местност на запад, докладва за визуален контакт с обект, който не се вписва в никакви закони на физиката и логиката. Той пише, че е видял как гигантска планина от стомана, обгърната в облаци странна неестествена пара, се разтваря във въздуха за 3 секунди преди да натисне спусъка на фотополемета. На проявената лента пустота. Само релси и утринен мъгла. Но най-страшното беше в приписката към рапорта, направена с трепереща ръка. То ме гледаше. Немското командване тогава реши, че пилотът е пренапрегнат, но те не знаеха, че този призрак вече е подписал смъртната присъда на тяхната главна гордост. Ние сме свикнали да мислим, че войната на машините е танкове и самолети. Но какво ако ви кажа, че главната дуел на Втората световна война се е състояла не в небето и не на полето, а на тясна ивица релси, където се срещнали два монстра, съществуването на които бе отречено и от двете страни. Един беше въплъщение на нацисткото величие и се казваше Адолф Хитлер. Другият беше събран от ярост, глад и откраднати технологии. И името му беше Илия Муромец. Днес ще проведем собствено разследване и ще се опитаме да разберем как съветските инженери успяха да създадат крепост, която нарушаваше законите на гравитацията, и защо немците, видели я, хвърляха оръжие и бягаха, дори не опитвайки се да се съпротивляват. За да разберем природата на този феномен, трябва да се върнем назад във времето. 1941 година, Дълбок тил, град Емуром, железопътно депо. Официалната история гласи, че бронепоездът е построен по инициатива на работниците в свободното им от работа време. Звучи красиво, патриотично, но да бъдем честни, това звучи невъзможно. Да построиш свръхтежка бойна единица без чертежи, без финансиране, на гол ентусиазъм. Тук се крие първата загадка, която кара да се усъмним в официалната версия. В намерените дневници на един от майсторите на цеха, който ръководил заваряването, има странни записи. Той пише, че чертежите все пак са били, но те не идваха от наркомата на отбраната. Те бяха носени от странни хора в цивилни дрехи, които никога не назоваваха имената си. И тези чертежи бяха изработени на хартия с водни знаци, които не се използваха в Съветския съюз. Откъде дойдоха? Това е индустриален шпионаж или разработки, иззети от врага още преди началото на войната. Майсторът пише, че възлите и агрегатите бяха компонирани толкова плътно, че вътре в поезда практически не оставаше място за хора. Това беше машина не за живот. Това беше машина за убиване, където екипажът беше само добавка към механизма. Атмосферата беше депресивна. Хората работеха по 20 часа на ден, ядяха празна каша, спяха директно до машините, покривайки се с машинно масло. Но в очите им гореше фанатичен огън. Те знаеха, че изграждат нещо специално. Основният проблем беше бронята.
Обикновената стомана не ставаше. Нужна беше защита, която да издържи на пряко попадение от немската 88-ма, най-страшната артилерия от онова време, която пробиваше танковете направо. И тук в историята се появява пропуск. В документите за доставка на материали е посочено стомана листова 45 мм. Но всеки металург ще ви каже, че обикновен лист стомана не е достатъчен. И тук намираме свидетелство, което променя всичко. В писмо до съпругата си, което не е изпратено, един от инженерите споменава, че те са използвали експериментална закалка. Те са сварили сандвич, слой от гъста стомана, слой бетон и отново стомана. Бетонът гаси вибрациите и ударната вълна, а стоманата задържа осколките. Но откъде в 1941 година в провинциалния Мурама технологията за композитна броня, която ще се появи в света едва след 30 години? Кой им подсказа това решение? Отговорът, вероятно, се крие в личността на главния конструктор, чието име в повечето документи е замазано с черна туш. Но защитата е само половината от работата. Поясът трябва да се движи, а теглото се оказа огромно. 1200 тона, само си представете това число, 1200 тона метал, боеприпаси и хора. Обикновен локомотив от серия просто не би могъл да помръдне тази машина от мястото и кратко, колелата му щяха да се въртят на място, изтривайки релсите до стружка. Нужен беше специален локомотив, и те го намериха, но не в завода, а на гробището на влакове. Стар списан локомотив, който се подготвяше за преработка. Защо точно той? Работниците казваха, че този локомотив е имал душа. Механиците го разглобиха до винче. Те увеличиха налягането в котела до критични стойности, рискувайки да експлодират в която и да е секунда. Това беше риск, граничещ с лудост. Еманометрите бяха извън скалата, стрелките стигаха до ограничителя, но котелът устояваше. Те форсираха двигателя така, както форсират състезателни автомобили. Само че залогът тук не беше трофей, а живот. И ето, когато корпусът беше заварен, а двигателят ревеше като ранен звяр, възникна проблем, който можеше да сложи край на целия проект. Дим. Локомотивът изхвърляше в небето стълб черен дим, видим на десетки километри. За немските коректори това беше като мишена на стрелбище. Илия Муромец щеше да бъде унищожен при първото си излизане. Нужно беше да го направят невидим. И отново гениално, просто и ужасно решение. Инженерите разработиха система за замкнат цикъл. Димът не се изхвърляше в комина, а се смесваше с пара и под огромно налягане отиваше под дъното на влака, разстилайки се по земята като мъгла. Именно това видя онзи немски пилот. Не облаци, а изкуствена завеса, която скриваше силуета на влака. Отстрани изглеждаше, че по релсите се движи грозово облако. Звукът също беше заглушен. Изпускането се разсейваше чрез специални филтри. Представете си, нощ, тишина, и изведнъж от тъмнината без един звук изплува стоманена планина. Психологическият ефект беше парализиращ. Немските войници в окопите изпадаха в ступор. Те не чуваха обичайния тропот на колелата, не виждаха огъня от комина. Това приличаше на магия, на дяволия. Но най-интересното в конструкцията на Илия Муромец е отсъствието на вибрации. При стрелба от тежки оръдия всеки бронепоезд се разклаща. Това е закон на физиката. Отдачата смущава прицела,
И вторият изстрел вече лети в нищото. За да оцелиш точно, трябва да чакаш, докато съставът се успокои. А това време, а на войната времето, това е смърт. Емурамските работници направиха невъзможното. Те създадоха система за стабилизация, аналог на която нямаше в света. Никаква хидравлика, никаква електроника, само чиста механика. Те използваха система от противовеси и маятници, скрити в фалшбортовете на платформите. Как са го изчислили без компютри, на логаритмични линийки, в ума, остава загадка. Но фактът е документиран. На изпитанията на платформата поставили чаша с вода. След изстрел от всичките 4 оръдия, водата в чашата само леко се раздвижила, но не се разляла. Комисията от Москва беше в шок. Генералите не вярваха на очите си. Те търсиха трик, мислеха, че чашата е залепена, но не беше така. Илия Муромец стоеше като скала. Това му даваше колосално предимство. Той можеше да води бърз огън, покривайки целите с ювелирна точност, докато немските влакове губеха ценни минути за стабилизация след всеки изстрел. Сега да погледнем вътре. Какво усещаха хората, заключени в тази стоманена кутия? Екипажът не се подбираше по анкети, а по характер. Нужни бяха хора, които нямат клаустрофобия и страх от смъртта. Вътре в бойната рубка имаше точно толкова място, за да се обърнеш. Стените притискаха, вентилацията работеше зле. През лятото температурата се покачваше до 50 градуса, а през зимата падаше до -20. Стените се покриваха с иней, който при изстрелите се спеше затяката. Но имаше в този влак една подробност, за която не писаха в вестниците. Това беше особена връзка между екипажа и машината. Ветераните си спомняха, че поясът сякаш усещаше опасност. Понякога машинистът без команда натискаше спирачката, и след секунда точно пред носна състава избухваше авиабомба. Ако бяха преминали още 1 метър, нямаше да ги има. Какво е това? Интуиция или онзи призрак в механизма? Но да се върнем към документите. В германските архиви на Абвера от 1942 година започват да се появяват тревожни писма. Шпионите докладват за появата на фронта на влак превъртял. Немците обявяват лов. За унищожаването на Илия Муромец е обявена награда – 10 000 ройхсмарки, железен кръст и отпуск в къщи. На предната линия се прехвърлят специални ескадрили пикиращи бомбардировачи Штука. Тяхната цел – само релсите и влаковете. Немските асове се хвалят, че ще разнесат руската железария на парчета с един удар. Но минава месец, друг, полгода. Илия Муромец продължава да воюва. Той се появява там, където не го очакват, нанася кинжални удари и изчезва. Как му успява да избяга от авиацията? Веднъж железницата е предсказуем маршрут. Няма къде да се отклониш. Отговорът се крие в тактиката, която е разработил командирът на влака. Те никога не са стояли на място. Движели са се на скокове. Нощем марш беросък на 100 км. Денем маскировка в гъсти гори или в индустриални зони. Влакът е бил боядисан в цветове на местността. През зимата е бил бял като сняг, през лятото петнист като гора, а през есента мръсно-жълт. Екипажът е носил със себе си стотици клонки, мрежи, брезенти. За 20 минути гигантският състав се е превръщал в хълм, покрит с храсти.
От въздуха не е могъл да се различи от ландшафта, но веднъж късметът почти е отвърнал от тях. Това се е случило през пролетта на 43-та. Разузнаването е докладвало, че маршрутът на влака е изчислен. Немците са подготвили капан. Те са минирали релсите и са поставили в засада батарея тежки гаубици. Изглеждало е, че краят е предрешен. Поясът е вървял направо в капана. Машинистът е видял напред странен блясък на релсите. Това е била тел от детонатора. До взрива оставали секунди. Тормозенето е било късно. Инерцията е щяла да протегне състава направо на мините. И тогава машинистът е взел решение, което е противоречало на всички инструкции. Той не е спирал, а е дал пълен ход. Отворил е клапаните на Макс, пускайки в цилиндрите прегрят пар. Колелата са се завъртели лудо. Влакът е тръгнал напред като снаряд. Скоростта е надминала всички допустими норми. Те са прелетели над мините толкова бързо, че взривателят е сработил с закъснение. Взривът е гръмнал зад тях, само обдавайки последния вагон с пръст и парчета. Немските артилеристи в засада са останали в шок. Те са чекали бавна, предпазлива цел, а покрай тях е преминало нещо със скоростта на куриерски експрес, поливайки ги с олово от картечници. Докато те разгръщали пушките, влакът вече се е скрил зад завоя. Това е бил триумф на скоростта и наглостта. Все пак, основното оръжие на Илия Муромец е било още напред. Инженерите са подготвили изненада, която е трябвало да промени правилата на играта. До 44-та година бронепоездът е бил въоръжен с стандартни оръдия, но в началото на 44-та той е отишъл на модернизация. Върнал се е различен. Външно нищо не се е променило. Същите кули. Същите бронетрани, но вътре е била скрита смърт. Немците не са могли да си представят, че руснаците ще се сетят да поставят на железопътна платформа реактивни системи за залпов огън катюши. Но не просто да ги поставят, а да ги скрият така, че да не бъдат видими до самия последен момент. Това е била техническа головоломка. Реактивната струя на катюши изгаря всичко около. Как да стреляш от влак и да не изгориш самия влак? Как да предпазиш боекомплекта от детонация? Решението е било намерено и то е било толкова елегантно, колкото и рисковано. И именно това скрито оръжие е трябвало да изиграе решаваща роля в предстоящата среща, която вече е била начертана от съдбата. Среща с онзи, чието име е предизвиквало трепет дори у своите, с бронепоезда Адолф Хитлер. Слуховете за немския суперпоезд се разнасяли отдавна. Говорело се, че е облицован отвътре с червено дърво, че офицерите там имат вани с гореща вода, а оръдията могат да достигнат цел на 20 км. Това е бил личен проект на фюрера, символ на непобедимостта на Рейха. И двата тези символа, един, събран от ръцете на гладни работници в студеното депо, и другият, създаден от най-добрите концерни крупа с използване на робски труд от цяла Европа, неумолимо се сближаваха. Това не беше просто война, това беше лична вендетта. Германците знаеха за Муромеца. Съветският екипаж знаеше за Хитлер. Те търсеха един друг на картите, проучваха ефира, чакаха грешка. И грешка настъпи. В началото на юни 1944 година германското командване реши да използва своя флагман за нанасяне на удар по важен транспортен възел. Те бяха уверени, че в този район руските войски нямат нищо, което да може да спре такава мощ.
Авиацията не летеше заради времето, танковете затъваха в блатата. Железопътната линия беше единствената артерия, и по тази артерия течеше отрова под формата на бронетанково чудовище със свастика на борда. Но те не знаеха, че срещу тях през мъглата и дъжда вече се движи Иля Муромец, и неговият командир държи пръст на бутона, който активира механизма, неописан в нито един германски справочник. Атмосферата се нажежаваше. Ефирът мълчеше, но това беше затишие пред бурята. Разузнавачите, върнали се от мисия, докладваха: видяхме свежи следи по релсите, дълбоки в длъбнатини на релсите, говорещи за чудовищно тегло на преминалия състав, петна от мазут, миризма на скъп немски тютюн на шпалите. Врагът беше някъде наблизо. Той дишаше в гърба. Той чакаше. И Иля Муромец прие предизвикателството. Екипажът се преоблече в чисти дрехи. Това е стара руска традиция преди смъртоносен бой да се облече чиста риза. Никой не произнасяше силни думи. Всички разбираха, че от тази дуел ще се върне само един или никой. В топката полетяха последните запаси от избран въглен. Налягането в котела нарасна до червената граница. Призрачният влак излезе на лов, и мъглата, която се стелеше над горите на Западна Беларус, стана негов съюзник. Но никой от тях дори не подозираше, че този бой ще стане не просто престрелка, а събитие, което ще се обгърне в легенди. И че развръзката ще бъде толкова сетремителна и разрушителна, че дори самата земя ще се разтресе от болка. Напред беше завой, и зад този завой ги очакваше история. Тишината в Волфшанзе беше пострашна от артилерийска канонада. Генералите на Вермахта стояха на изпънати, страхувайки се да вдигнат поглед към човека, който нервно се разхождаше по край огромната карта на железопътните комуникации на източния фронт. Фюрерът беше в ярост. Неговите пръсти стиснаха молива. Толкова силно, че той пречупи и се счупи наполовина. Причината за неговия гняв беше невидима, но осезаема. На участъка на групата армии Център се случваше необяснимо. Ешелони с тигри и пантери, които се движат към фронта, се превръщаха в купчини горящ метал, без да достигнат до предната линия. Мостовете, които бяха охранявани от усилени батальони на СС, взривяваха на въздуха точно в момента, когато на тях влизаше състав с боеприпаси. И във всички рапорти фигурираше едно и също. Атаката беше извършена от неизвестен обект, който се появи от нищото и изчезна в нищото. Германската разузнавателна служба Абвер, славеща се с педантичността си, този път беше безсилна. Те перехващаха радиограми, но чуваха в ефира само странен шум, приличащ на дъхът на огромно звяр и откъси народни песни. Това беше подигравка. Това беше предизвикателство. И тогава беше взето решение, което дълго време се смяташе за мит. Заповед номер 31. Дроб 403 да се създаде специална група ловци. Тяхната цел беше една – да намерят и унищожат съветския бронепоезд, който вече получил в немските щабове кодово име Зеленият призрак. Но за лов на монстър беше нужен друг монстър, още по-страшен, още по-мощен. Именно така започва историята на създаването на онзи състав, който трябваше да стане палач на Иля Муромец. Ако съветският влак беше душата на импровизация и работна смекалка, то неговият противник, бронепоездът Адолф Хитлер, беше върха на тъмен германски гении. Документите за неговото строителство бяха намерени в архивите на концерна Круп само в края на 90-те години и те удивляват въображението.
Това не беше просто транспортно средство, това беше сухопътен линкор. Инженерите на Рейха се заеха с задачата с маниакална прецизност. Те взеха за основа платформи за транспортиране на свръхтежки морски оръдия. Всяка ос беше усилена с титанови сплави, за да издържи теглото на бронята, която по химическия си състав напомняше обшивката на линкора Тирпец. Дебелината на листовете в предната част на локомотива достигаше 80 мм. Това го правеше неуязвим за всяка полева артилерия. Снарядите на съветските 45-ки и дори 76 мм оръдия просто отскачаха от него, като грах от стена, не оставяйки дори в длъбнатини. Но защитата беше само част от плана. Най-важното беше въоръжението. Немците поставиха на платформата 4 зенитни кури с автоматични оръдия флак, които създаваха около влака непробиваем купол от огън. Нито един щурмовик Ил-2 не можеше да се доближи до него поблизо от 1 километър. Но най-зловещият елемент бяха две тежки гаубици с калибър 150 мм, със свалени от повреден крейсер. Тези монстри можеха да хвърлят снаряди с тегло 40 кг на разстояние до 20 км. Това означаваше, че Адолф Хитлер можеше да унищожи Иля Муромец, дори без да влиза с него в визуален контакт. Нужни му бяха само координати. И за това на влака беше инсталирана новейшата радиолокационна станция Вюрцбург, чинията, която се въртеше на специална платформа зад локомотива. Това беше технология на утрешния ден, пренесена на релсите. Електронен поглед, който виждаше през мъглата, дъжда и нощта. Немците бяха уверени, че руснаците нямат шансове. Това беше битка между каменен чук и лазерен прицел. Въпреки това техниката е нищо без хора. Екипажът на немския супервлак беше подбран лично от рейхсфюрера Сесе Гимлер. Това не бяха просто войници, това бяха фанатици, преминали обучение в елитни школи за диверсанти. Всеки от тях имаше опит от битки в Африка, Франция, на Балканите. Условията им на живот на влака коренно се различаваха от това, което имаха съветските железничари. Ако екипажът на Муромец е спал в поволко на ящика с боеприпаси, то в немския влак бяха оборудвани купета с меки полки, душ кабини и дори вагон-ресторант с наличности от френски коняк и шоколад. Офицерите ядоха от порцеланова посуда с сребърни прибори. Това беше пир по време на чума, демонстрация на превъзходството на висшата раса дори в ежедневието. Но зад този лоск се криеше животински страх. В намерените дневници на един от немските радисти има запис: „Ние живеем като крале, но спим с отворени очи“. Всеки път, когато влакът спира през нощта в гората, ми се струва, че дърветата се движат. Руснаците са някъде наблизо. Чувствам техния мирис. Противостоянието премина в етап на шпионска война. Съветската контраразузнавателна служба СМЕРШ получи информация за появата на нов играч на шахматната дъска. Един тур на мрежа докладваше за движението на странен състав, който се придвижваше само през нощта и се охраняваше по-добре от шелони с злато. Но никой не знаеше как изглежда. Немците прилагаха безпрецедентни мерки за маскировка. През деня влакът се прибираше в специални ангари или се покриваше с маскировъчни мрежи с такава плътност, че от въздуха изглеждаше като обикновен хълм. Името на влака се сменяше в документите всеки ден. Днес е Берлин, утре – Вотон, вдругиден – Зигфрид. Това беше игра на наперстка, където залогът беше животът на хиляди хора. Съветското командване разбираше, че ако този звяр достигне оперативното пространство,
той може да пререже ключовите артерии на снабдяване на фронта. Трябваше да действат предварително. Но как да удариш по този, когото не виждаш? И тук започва епизод, достоен за отделен трилър. Епизод, за който мълчаха 50 години. Съветските диверсанти получиха заповед да заловят шпионин от тези, които обслужват немския бронепоезд. Група от 6 души се отправи в тила на врага. Те се разтвориха в горите и блатата, станали сенки. Цяла седмица лежаха в калта край железопътната насип, наблюдавайки графика на движението. Мимо преминаваха стотици състави, с въглища, с пехота, с техника, но целта не беше там. И ето на 8-та нощ земята затръпна. Първо това беше дребна вибрация, от която водата в локвите се раздвижи. После се появи звук, нисък, утробен гуд, различен от стука на обикновени колела. От тъмнината изплува черен силует. Той беше огромен. Беше абсолютно тъмен. Нито една светлинка, нито една искра. Само мъгливото отражение на луната върху орадейните стволове. Диверсантите осъзнаха, че това е той. Командирът на групата взе безумно решение. Атаката на хода беше невъзможна, но съставът трябваше да спре при водокачката. Това беше единственият шанс. Операцията продължи точно 3 минути. 3 минути, които решиха съдбата на цялата операция. Когато съставът спря при водонапорната кула, съветските разузнавачи безшумно отстраниха стражовете. Това беше изкуство, доведено до автоматизъм. Нито звук, нито пръскане. Те се прокраднаха до последния вагон. Вратата беше откръхната. Вътре техник, проверяващ буксите. Удар, чувал на главата и тялото вече лети в храстите. Но тук се случи непредвидено. Немска овчарка, спяща в съседното купе, усети чуждото присъствие. Лай разорвал нощната тишина. Спхнаха прожектори. Сирената зави така, че заложи ушите. Групата беше разкрита. Започна бой. Немски автоматчици се изсипаха от вагоните, като грах. Шквален огън притисна разузнавачите към земята. Нямаше къде да отидат. Отзад блато, напред стена от олово. Като че ли, край. Провал. Но командирът на групата, разбирайки, че няма да избягат живи, направи това, което немците никак не очакваха. Той извади сигнална ракета и стреля, но не в небето. Той стреля директно в отворената врата на вагона, откъдето скачаха солдатите. Ракетата, шипейки и разпръсвайки искри, влетя вътре и удари в кутията с сигнални дими. Вагонът мигновено се напълни с остър гъст оранжев дим. Немците в паника започнаха да скачат, кашлейки и сълзейки. Възникна суматоха. Възползвайки се от тази секунда замешателство, диверсантите побързаха към гората, теглейки след себе си пленения техник. Те се оттегляха под дъжд от куршуми, извивайки се между дърветата. Двама останаха да лежат там, при насипа, прикривайки оттеглянето на другарите. Имената им все още не са известни. На техните гробове няма кръстове, само стари борове шумят над тях. Но задачата беше изпълнена. Плененият беше доставен при своите. Разпитът на техника даде шокираща информация. Оказа се, че Адолф Хитлер, това не е просто бронепоезд. Това беше подвижна лаборатория. В един от вагоните имаше оборудване за прослушване на радиоефира на стотици километри около.
Те знаеха за всяко движение на съветските войски. Но най-страшното не беше това. Техникът, тресящ се от страх и никотин, разказа, че на влака превозват някакъв специален товар. Товар, който охраняват хора в бели халати и противогази. До този вагон е забранено да се приближава дори на екипажа. Там има собствена система за вентилация, свои генератори. Какво там, ново биологично? Оръжие, атомни компоненти. Техникът не знаеше. Той само беше видял как веднъж през нощта при товаренето един от контейнерите леко се наклони и гейгеровият брояч при офицера на охраната започна да трещи като луд. Тази информация промени всичко. Сега унищожаването на немския влак стана задача от стратегическа важност. Вече не ставаше въпрос за дуел на две бронетранспортни машини, а за предотвратяване на възможна катастрофа. В щаба на фронта разработиха операция Капкан. Идеята беше проста и гениална, да изкушат звяра от неговата бърлога. Но как да накарат свръхосторожния командир на немския влак да излезе на открито? Трябваше да му се даде примамка, от която няма да може да се откаже. Съветските инженери за 2 дни построиха макет. Те взеха обикновени товарни платформи, обшили ги с фанера и картон, боядисаха ги да приличат на броня, отгоре поставиха макети на оръдия от дърва. Отдалеч това изглеждаше като точна копия на Илия Муромец. На този фалшив влак бе даден същият позивен знак. В ефир полетяха съобщения, уж от командира на бронепоезда с доклади за повреда и принудителна спиране на станцията Ковел-2. Радиоиграта започна. Съветските радисти имитираха паника. Повреда на котела. Стоим без движение. Нужна е помощ. Немците прихванаха тези съобщения. Аналитиците на Абвера провериха данните. Почеркът на радиста съвпадаше. Кодът беше верен. Рибката клюнна. Командирът на Адолф Гитлер не можеше да пропусне такъв шанс. Да унищожи легендарния руски бронепоезд, докато е беззащитен и на ремонт. Това е желязен кръст с дъбови листа и лична благодарност на фюрера. Германският гигант започна да се движи. Той излезе от своето укритие в горите и се насочи към Ковел. Той вървеше с пълен ход, смитайки всичко по пътя си. Но не знаеше, че истинският Илия Муромец е съвсем на друго място, маскиран в гъстата ела на 5 км от станцията. И неговият екипаж вече смазваше направляващите за реактивните снаряди с гъста графитна смазка. Но съдбата отново се намеси в плановете на хората. Времето се развали. Започна буря с такава сила, че небето се превърна в непрекъсната светкарица. Дъждът валеше като стена. Видимостта спадна до нула. Радиовръзката прекъсна. Статиката в ефира заглуши всичко. Операция Капкан се оказа на границата на провал. Наблюдателите не виждаха германския влак. Звукът на двигателите му потъваше в грамовните тътен. Къде е той? Преминал ли е контролна точка или се е спрял, усетил нещо нередно? Нервите на всички бяха на предела. Командирът на Илия Муромец стоеше в отворения люк на рубката, поднасейки лицето си на ледени струи дъжд, и се вслушваше в нощта. Той се опитваше да чуе това, което приборите не можеха да уловят. Интуицията на опитния железничар му подсказваше, врагът е близо. Той усещаше вибрацията на релсите под стъпалата на бутушите си. Тази вибрация беше чужда. Ритъмът на колелата беше друг, по-тежък, по-чест.
И изведнъж в светкавицата на емолния за миг се прояви силует. Той беше далеч на паралелната линия, отделена от основната сивица гора. Германският бронепоезд не вървеше по правилния път. Разузнаването сгреши, немците в последния момент промениха маршрута. Те се насочиха в обход на капана право в тила на съветската групировка. Ситуацията се обърна с краката нагоре. Сега ловецът стана жертва. Ако Адолф Гитлер пробие, ще излезе на незащитени станции за снабдяване и ще устрои там клане. На Илия Муромец му оставаха броени минути за вземане на решение. Трябваше да перехватят врага, но за това трябваше да излязат от засада, да се разкрият и да влязат в бой на неизгодни условия, насрещу курсове, където предимството ще бъде при този, който има подебела броня и помощни оръдия. А по тези параметри германците превъзхождаха съветския влак многократно. Вътре в съветския бронепоезд започнали хорадъчна работа. Кочегарите хвърляха въглища с такава скорост, че лопатите емигваха като пропелери. Затворите годяха, налягането на парата растеше. Илия Муромец затрепери, събуждайки се от маскировъчните клони и бавно, като събуждащ се дракон, се плъзна по насипа. Скритието беше оставено на страна. Сега всичко зависеше от скоростта. Те трябваше да стигнат до стрелката преди германците, за да им блокират пътя. Това беше състезание със смъртта под акомпанимент на бурята. Двата останали левиофана се носеха през нощната гора, сближавайки се с всяка секунда. Разстоянието се съкращаваше до 5 км, 3. Екипажът чуваше глухия звук на германския състав дори през шума на дъжда. Това беше страшен звук. Вой на турбини и трясък на гусенични тракове, с които бяха обвесени бордовете на германския влак за допълнителна защита. А в това време в щабния вагон на Адолф Хитлер цареше спокойствие. Офицерите пиеха кафе, обсъждайки предстоящата лека победа. Те бяха уверени, че се готвят да довършат ранения звяр. Радарът в Вюрцбург беше изключен заради бурята. Операторите се страхуваха, че мълнията ще удари антената. Те бяха слепи, разчитайки само на собствената си увереност и мощта на бронята. Не знаеха, че на няколко километра от тях, на перерез, се носи не фанерно макет, а 1000 тона ярост. И че в стволовете на съветските оръдия вече се досипват бронебойни снаряди, на които с тебешир са написани имената на загиналите другари. Драмата нарастваше. Никой още не знаеше, че тази нощ ще стане последна за един от тях. В един от оттеките на съветския влак, където бяха разположени катюшите, наводчикът, млад мъж от подрезането, за 10-ти път проверяваше контактите на електроспуска. Ръцете му бяха сухи и горещи, въпреки студа. Той знаеше, че от неговите действия зависи всичко. Системата за насочване беше примитивна, но надеждна. Но стрелбата с реактивни снаряди в такъв проливен дъжд беше риск. Водата можеше да замъкне контактите. Порохът можеше да се увлажни. Ако ракетите не слязат от направляващите, те ще избухнат направо вътре в вагона, разнасяйки влака на парчета. Това беше билет в една посока. Командирът на батареята премина през вагона, заглеждайки се в очите на всеки боец. Той не каза нищо, само потупваше по рамото. Погледите им казваха повече от думи. Дръж се, сине, не се предавай, ние ще ги стигнем. И ето, напред се появиха светлините на семафора. Този същият преход, този същият кръстопът на съдбите.
Илия Муромец излетя срещу нас и първи списък на спирачките блокира пътя. Искри летяха на снопове от колелата. Той застана напряко на пътя, затваряйки движението. След 30 секунди зад завоя се появи Адолф Хитлер. Немският машинист, видял преградата пред себе си, дръпна крана на спирачките, но инерцията на огромната маса беше неуморима. Влакът продължаваше да се носи напред, плъзгайки се по мокрите релси. Разстоянието намаляваше стремително. Сега те виждаха един друг. Светлината на прожекторите се пресичаше. Две идеологии, две технологии, два свята се събраха на тясната ивица земя посред белоруски поля. Времето спря. Настъпи онзи момент на тишина пред бурята, когато се чува как пада капката дъжд и как бие сърцето в кръглата клетка. Но това не беше просто среща, това беше началото на края за легендата, която нацистките пропагандисти толкова внимателно създаваха. И никой от присъстващите дори не подозираше какъв изненада е подготвил съветският екипаж в случай, че обикновените снаряди не пробият немската броня. Изненада, която се намираше в прост дървен съндък под леглото на командира и за която знаеха само двама души в целия влак. Два прожектора разкъсаха стената от дъжд, пресекли се в една точка, сякаш паги на дуеланти. Това не беше просто среща на релсите. Това беше момент, когато времето, се оказа, се е свило в стегната пружина. Разстоянието между локомотивите беше по-малко от 800 метра. За съвременната война това е дистанция на пистолетен изстрел. Но за двата бронирани гиганта с тегло 1000 тона, това разстояние беше целувка на смъртта. Немецкият Адолф Хитлер беше величествен и страшен. Неговите кули бавно се завъртаха, стволовете се спускаха, търсейки уязвими места в бронята на съветския бронепоезд. Изглеждаше, че самата физика беше на страната на немците. Неговата оптика беше по-добра, механизмите работеха по-гладко, екипажът беше изкуван от години победи в Европа. Те гледаха на съветския състав като на плячка, като на неуклюжия мечок, който случайно е излязъл на поляната пред ловците. Но те не виждаха основното. Не виждаха какво се случваше вътре в Илия Муромец зад дебелите листове бронева стомана, където въздухът беше наелектризован до краен предел, а хората работеха с точността на часовников механизъм, осъзнавайки, че втори шанс нямат. В бойния отсек на съветския бронепоезд цареше гробна тишина, нарушавана само от хрипливото дишане на командира и тикането на секундомера. Той разбираше, че в класическата артилерийска дуел нямат шансове. Немските 50 мм гаубици ще ги превърнат в решето за два залпа. Бронята на Муромец ще издържи първия удар, може би втория. Но кинетичната енергия на немските снаряди просто ще изтръгне кулите от погоните. Трябваше да действат нестандартно. Трябваше да нарушат всички правила на железопътния бой. И командирът издаде заповед, от която на наводчиците им стана студено в гърдите. Да не откриват огън от пушките, да подготвят главния калибър. Това беше лудост. Да чакат, докато немците прицелят, да им дадат предимство в ценни секунди. Но сметката беше тънка и жестока. Командирът знаеше, че немците са педантични. Им трябва време за точно прицелване, за изчисляване на поправките за вятър, за влажност. Те няма да стрелят насляпо. Ще искат да унищожат руския поезд с един красив показен удар. И именно тази немска педантичност стана тяхната капана. В този момент вътре в броневите вагони на Муромец се случваше нещо,
което не беше описано в нито един устав. Механиците сваляха пломбите от лостовете на хидравличната система. Обикновено подготовката за залп на реактивни миномети отнемаше около 5 минути. Трябваше да сварят стопорите, да вдигнат направляващите, да проверят контактите. Те имаха 30 секунди. 30 секунди, докато немските наводчици завъртат маховиците на своите прицели. Това беше надбягване не за скорост, а за оцеляване. Ако механизмът засяде, ако дори и една зъбчатка, направена в евакуирания завод от полугладни тийнейджери, даде сбой, те всички щяха да загинат. Чуваше се само скърцането на метала и тежкото дишане на хората, които сваляха ногтите си, затягайки клемите. И ето, покривът на един от броневагоните затрепери. Той започна бавно, предателски бавно да се раздалечава. Електромоторите виеха от претоварване. От недрата на вагона, като жало на гигантско насекомо, започнаха да се издигат направляващите релси на Катюша. Немците видяха това. В оптичните си прицели те забелязаха движение на покрива на руския поезд, но не разбираха какво е, неговите инструкции не описваха нищо подобно. Какво правят тези руснаци? Предават се, вдигат бял флаг или пускат някакъв дим. Замешателството в немската рубка продължи само няколко секунди. Офицерът по управление на огъня се намръщи, опитвайки се да класифицира заплахата. Тези секунди бяха достатъчни. Направляващите встали в бойна позиция. Ъгълът на възвишение беше минимален. Стрелбата се извършваше практически с пряко насочване. Това беше категорично забранено от всички наставления. Реактивните снаряди Н-1-3 не са предназначени за стрелба в упор. Те може да не успеят да се стабилизират, може да влязат в земята, може да експлодират при удар в въздуха, но никой не мислеше за инструкциите. Командирът на батареята, млад лейтенант с превързана глава, просто натисна спусъка. То, което се случи след това, свидетелите описваха като отваряне на врата към ада. Въздухът разкъса ужасен, пронизителен вой, от който се пукаха тъпанчевите мембрани. Огнените стрели се спуснаха от направляващите, обгръщайки съветския влак в облак дим и пламък. Това не беше единичен изстрел, това беше шквал. Десетки ракети се отправиха към целта почти едновременно, сливайки се в непрекъснат поток огън. Немският офицер в рубката на Адолф Хитлер успя само да разширява очи. Той не видя снаряди, той видя стена от огън, която се приближаваше към тях със скоростта на звука. Времето за тях спря. Те дори не успяха да натиснат спусъка на своите оръдия. Реактивните снаряди покриха немския бронепояс след 1,5 секунди след залпа. Физиката на разрушението беше чудовищна. Първият снаряд оцели основата на предната артилерийска кула. Взривът беше с такава сила, че кулата, тежаща 40 тона, просто беше отнесена от платформата, като шапка от вятъра. Тя прелетя над локомотива и се стовари в блатото, вдигайки стълб от кал. Но това беше само началото. Останалите ракети удряха плътно, пробивайки обшивката, сваляйки бронелистите, превръщайки вътрешностите на вагоните в огнена каша. Един от снарядите проби тендера с вода и въглища и тутък си се детонира следващият. Прегретият пар от разрушените комуникации се смеси с огъня. Хората вътре в немския влак дори не успяха да усетят болка. Температурата в епицентъра на експлозията скочи до 1000 градуса мигновено. Броневата стомана не се разтопи, тя се изпаряваше.
Но фаталният удар не беше нанесен по оръдията. Една от ракетите, сякаш управлявана от невидимата ръка на съдбата, уцели точно по тела на паровоза, в това място, където налягането на парата достигаше критични стойности. Ефектът беше подобен на експлозия на тактическа ядрена бомба с малък радиус на действие. Котелът се разкъса отвътре. Гигантската сила разкъса стоманения корпус на локомотива, извивайки го наопаки. Колесните двойки, тежащи тонове, се разлетяха в страни, срезвайки вековни борове, като клечки. Взривната вълна премина по състава, сваляйки вагоните от релсите, смитайки ги в гармошка. Адолф Хитлер, гордост на Рейха, символ на непобедимост, престана да съществува като бойна единица за 4 секунди. На негово място остана само пламтяща купчина метал, от която излизаха стълбове черен гъст дим. Иляе Мурамет стоеше на релсите, обвит в порохов дим. Неговият екипаж мълчеше. Никой не крещеше ура. Всички бяха оглушени. Хората гледаха през семразяващите цепнатини и не вярваха на очите си. Там, където минута преди това стоеше стоманеният Левиофан, сега имаше огнено езеро. Дъждът шипеше, изпарявайки се на разгорещения метал от отломките. Командирът бавно свали бинокъла. Ръцете му трепереха. Той разбираше, че току-що бяха извършили невъзможното. Те измамиха смъртта. Но нямаше време за отпускане. Трябваше да се уверят, че врагът е напълно унищожен. И най-важното, трябваше да проверят това, за което говореха разузнавачите, онзи секретен вагон. Оцелял ли е в този ад? Специалната група на съветските бойци скочи на насипа. Ботушите им потъваха в калта, смесена с мазут и осколки. Жарът от горящия влак се усещаше от 100 метра. Те се приближаваха към Костова немски състав, внимателно, държейки автоматите на готовност. Може би някой е могъл да оцелее в края на влака. Но съпротива нямаше. Около тях лежаха изкривени части, парчета униформи, оплавено оръжие. Картината беше апокалиптична. Сякаш гигантски чук беше ударил влака отгоре, сплесквайки го в земята. Бойците напредваха към центъра на състава, там, където, според данните на разузнаването, трябваше да се намира щабният вагон и онзи специален товар. И ето, те го намериха. Сред хаоса на разрушението един вагон изглеждаше странно оцелял. Беше свален от колелата. Лежеше на страна, наполовина потънал в белатистата почва, но корпусът му не беше разкъсан. Това беше ценнолитен контейнер без прозорци с дебела врата. Напомняща на сейф. На борда едва се разбираха остатъците от маркировка. Червен орел и някакви цифри, които не приличаха на стандартни армейски индекси. Металът на вагона беше студен. Това беше аномално. Около бушуваше пламък, гореше обшивката на съседните платформи, а този вагон сякаш излъчваше студ. Бойците се погледнаха. Командирът на групата се приближи до вратата. Нямаше дръжка, само щурвал, като на подводница. Той опита да го завърти. Заклещи се, лом тук. Извика той, опитвайки се да надвика шума на пожара. Двама бойци се опитаха да помогнат. Металът изкърца. Вратата, тежаща, вероятно, половин тон, неохотно се поддаде. Отвътре не се усети миризма на горене или задушливост, а усети миризма на озон, такъв остър аромат, какъвто се усеща по време на буря или в рентгенова стая.
Тъмнината вътре във вагона се оказа гъста, почти осезаема. Командирът освети вътре с трофейна фенерка. Лъчът светлина извади от тъмното странни устройства, разбити скали, снопове проводници и още един контейнер. По-малък, оловен, херметически запечатан. Беше прикован с вериги към пода. До него лежеше човек в бял халат, мъртъв. Но нямаше видими рани. Лицето му беше изкривено от гримаса на ужас, а ръцете му стиснаха папка с документи толкова силно, че пръстите му побелели. Командирът на групата, опитен разузнавач, преминал през Сталинград, усети как космите на врата му настръхнаха. Инстинктът, изграден през годините на война, крещеше: излизай, не пипай. Но заповедта е заповед. Той влезе вътре, опитвайки се да не стъпи на странната слуз, покриваща пода. Той се наведе към мъртвия учен и изтръгна папката от ръцете му. На корицата стоеше печат на висша секретност и странен печат, черен кръг с мълния. Това не беше емблема на СС или Вермахта. Това беше нещо друго, подразделение, за което никога не бяха чували. В този момент отвън се чуха шумове от мотори. Немско подкрепление. Не. Звукът беше различен. К мястото на катастрофата се приближаваха вириси и камиони. Това беше група на НКВД, която следеше за бронепоезда, оставяйки се в сянка. Те се появиха толкова бързо, сякаш очакваха точно този момент. От автомобилите изскочиха хора в кожени палта и униформи с василкови еполетки. Те действуваха строго и бързо, обградиха района на катастрофата и отстраниха бойците на бронепоезда. Командирът на групата на КВД, полковник с хладни рибешки очи, се приближи до вагона. Той дори не погледна горящия немски влак. Интересуваше го само този контейнер. Всички на страна на 100 метра, заповяда той с глас, който не търпеше възражения. Забравете всичко, което видяхте тук. Тази битка не се е състояла. Този вагон не съществува. Солдатите се погледнаха. Те току-що унищожиха гордостта на Хитлер, а им заповядват да забравят. Но да спориш с НКВД през 1944 година беше равносилно на самоубийство. Екипажът на Еморомца беше отведен до своя състав. Те видяха отдалеч как чекистите извадиха свинцовия сандък, натовариха го в закрит камион с усилена охрана и незабавно се устремиха в тъмнината. Папката с документите полковникът взе лично, скривайки я в своя портфейл толкова бързо, сякаш я гореше. Останалият остов на немския вагон беше залят с нещо от канистрите и се приближиха. Пламъкът пламна в странен зеленикав цвят, поблъщайки уликите. След 10 минути от секретната лаборатория остана само оплавен скелет. Иля Воромец напусна мястото на боя за дом. Трябваше да се върне на безопасен участък. Вътре в поезда цареше странно настроение. Радостта от победата се смесваше с тревога. Те победиха, да, но те се докоснаха до тайна, която явно беше повече от просто война между две армии. Машинистът, гледайки манометрите, забеляза странност. След като стояха до немския вагон, стрелките на приборите започнаха да се държат неадекватно. Компасът се въртеше като юла. Часовниците на целия екипаж спряха точно в момента, когато отвориха немския вагон. 3 часа и 42 минути. Това изглеждаше като влияние на мощно магнитно поле или нещо друго, чието естество беше неизвестно за тях. На следващата станция ги очакваха, но не оркестър и цветя.
Очакваха ги особистите. Започнаха безкрайни разпити. Всеки член на екипажа пишеше обяснителна записка, какво видя, какво чу, влизали ли са в немския вагон. Подписите за неразгласяване се взимаха под подпис. Всяка информация, която изтече, се наказваше със смъртна присъда. Официалната версия за сводките на информбюро беше суха. На един от участъците на фронта беше унищожен голям ешелон с боеприпаси на противника. Нито дума за Адолф Хитлер, нито дума за дуел, нито дума за странния товар. Историята беше пренаписана и изчистена в същия ден. Въпреки това има неща, които не могат да бъдат напълно скрити. Слуховете, като вода, намират пукнатини. В ремонтните работилници, където Илия Муромец пристигна за техническо обслужване, работниците шепнеха. Те видяха странни следи на бронята на поезда. Това не бяха следи от осколки. На някои места металът беше променил структурата си. Стана крехък като стъкло. Сякаш влакът беше подложен на влияние на неизвестно излъчване, което остарило метала с хиляди години за няколко минути. Химическият анализ, проведен от заводската лаборатория, показа наличието на изотопи, които не се срещат в природата. Резултатите от анализа бяха незабавно иззети, а лаборантът, който го извърши, изненадващо бе преместен на друг завод, в Урал, и връзката с него бе прекъсната. Какво всъщност имаше в този контейнер? Защо Хитлер рискуваше с най-добрия си бронепоезд, изпращайки го в опасна зона? Някои изследователи, съпоставяйки фактите, излагат смела хипотеза. През 1944 година Германия лихорадочно търсеше вундервафе. Чудо оръжие. Разработките се провеждаха в различни направления: атомна бомба, реактивна авиация, балистични ракети ФАО. Но имаше и още един проект, за който е известно крайно малко. Проектът Колокъл или Глока устройство, което уж можело да манипулира гравитацията и времето. Свидетелствата показват, че при изпитанията на това устройство се случвали странни явления, светеща светлина, замразяване на течности, смърт на растения. Описанието на ефектите удивително съвпада с това, което бойците видели при разбития вагон: студ, озон, спиране на часовниците. Възможно ли е, че Адолф Хитлер е превозвал прототип на двигател за дисколети, които, според легендите, се разработвали в недрата на нацистите? Или това е бил компонент за мръсна бомба, с която нацистите планирали да спрат настъплението на Червената армия? Не знаем точния отговор, но знаем какво се случи с хората, които надникнаха в тази бездна. Командирът на разузнавателната група, който първи влезе във вагона, почина 6 месеца след войната. Диагнозата – остра левкемия. Болестта го погълна за 2 седмици. Други бойци от тази група също си отидоха от живота подозрително рано. Някои от странни заболявания на кръвта, други в резултат на злополуки. Сякаш някаква сила чистеше свидетелите, изтривайки паметта за онова утро под Ковелем. Но те успяха да разкажат нещо на близките си шепнейки на кухните. Години по-късно те говореха за светлината, която беше потъмна от нощта, и за усещането, че вътре в онзи вагон имаше някой жив, но не човек. Илия Муромец продължи пътя си към Берлин. Той стана легенда, призрак, от който немците се страхуваха. Но екипажът се промени. Хората станаха затворени, мрачни. Те носеха печата на тайна. Те знаеха, че тяхната победа не е само разгром на врага,
а и докосване до нещо забранено. И всеки път, когато влакът влизаше в мъглата, им се струваше, че от белезникавата пелена ги наблюдава онзи черен орел от разбития германски вагон. Войната на машините свърши, но започна друга война. Война за тайни, които могат да унищожат света по-бързо от всякакъв танк. И в тази война бронепоездът Иляя Муромец стана неволен пазител на ключа, който търсеха спецслужбите на всички световни държави. Но къде е този ключ сега? Изгорял ли е в огъня на историята или лежи в някакво забравено специално хранилище, чакайки своя час? Отговорът може да е поблизо, отколкото си мислим. След дуела под Ковелем историята на бронепоезда Иляя Муромец трябваше да поеме по обичайния сценарий на героичната хроника. Ремонт, попълване на боекомплекта, нови сражения и път към Берлин. Но това, което се случваше с влака и неговия екипаж в следващите месеци, повече напомняше на сценарии на психологически хорър, отколкото на военна документалистика. В разсекретените медицински карти на членовете на екипажа, датирани през юли 1944 година, започват да се появяват странни записи. Това не бяха рани от шрапнели или контузии. Това беше неизвестна патология. Хората, които години наред живееха в хармония с желязото и въглищата, изведнъж започнаха да се страхуват от собствения си влак. Лекарите в полевите болници записваха у бойците симптоми, наподобяващи радиационна болест, за която тогава малко хора знаеха. Впадение на коса, кървене на венците, постоянна гадене и необяснимо чувство на панически страх, което ги заливало на вълни. Достатъчно беше да се приближат до бронята на по-малко от 5 метра. Но дозиметри по това време в обикновените части нямаше, и диагнозата беше стандартно бойна умора. Въпреки това, шепотът в казармите ставаше все по-силен. Говореше се, че влакът е заразен, че след контакта с онзи немски вагон и неговото съдържание, металът на Муромец е попил нещо чуждо, нещо зло. Странностите продължиха в ремонтното депо в освободения Минск, където влакът пристигна за запушване на дупки след боя. Заварчици, опитни мъже, които можеха да заварят шеф дори под вода, отказваха да работят с обшивката на бронепоезда. Те се оплакваха на началството, че металът се държи неестествено. При опит да се наложи заплата на пробойна, старата броня започваше да поти. На повърхността се появяваха капки маслена течност червеникав цвят, която мигновено изчезваше с миризмата на сяра. Елктрудите се топяха, без да дават дъга или, обратно, избухваха с ослепителна виолетова светлина, пропичаща метала през и през, там, където той трябваше да бъде най-здрав. Един от майсторите в рапорта написа луда фраза: металът отхвърля чуждата стомана, както жив организъм отхвърля присаден орган. Естествено, майсторите бяха обвинени в саботаж и изпратени в наказателен батальон, но работата спря. В крайна сметка пробойните просто бяха закрити, така и не успявайки да ги заварят. Илия Муромец продължи войната с незаздравяващи рани на бордовете, които, според очевидци, нощем слабо светели. Но най-необяснимото започна, когато бронепоездът влезе на територията на Полша. Местните жители, свикнали с ужасите на войната, се кръстеха и затваряха щурите, когато чуваха приближаването на този състав, звукът от неговото движение се промени. Това вече не беше ритмичното стукотене на колелата. Това беше нискочестотен гъргор, от който вибрираха стъклата в къщите на 5 км от железопътната линия, а кучетата полудяваха, изкъсвайки се от веригите.
В архивите на полското съпротивление са запазени донесения за черния дракон, който минава през станциите, без да спира и оставя след себе си шлейф студен въздух. Посред жегата на август, температурата в радиус 100 метра от релсите след преминаването на влака падаше с 10 до 15 градуса. Водата в кладенците замръзваше. Това противоречеше на всички закони на термодинамиката. Разкаленият паровоз трябваше да излъчва топлина, а не студ. Съветските физици, които изучаваха тези отчети в 50-те години, издигнаха хипотеза, че влакът, възможно, е попаднал в зона на действие на неизвестен полеви генератор, намиращ се на борда на унищожения Адолф Хитлер, и сега самият той е станал носител на остатъчна енергия, която изсмуквала топлина от околното пространство. Кулминацията на този период стана историята с Яблановския тунел. Това събитие изобщо липсва в официалната хроника на бойния път на влака, но е подробно описано в личните записи на началника на разузнаването на дивизията, който е курирал движението на състава. През есента 1944 година Иля Муромец трябваше да премине тайно през дълъг железопътен тунел в Карпатите, за да излезе в фланга на немската групировка. Тунелът беше проверен от сапьори, мини не бяха открити. Дължината на тунела беше 3 км. При скорост 40 км в час, влакът трябваше да премине през него за 4,5 минути. Влакът влезе в портала на тунела точно в 14 часа. На изхода го чакаха коректировчици на огъня. Изминаха 5 минути. Влакът го няма. Изминаха 10. Тишина. Свързването с екипажа прекъсна мигновено, веднага щом последният вагон се скри в тъмнината. 15 минути. 20. Паниката започна да обхваща чакащите. Завал, диверсия, но взрива не се чуваше. Влакът излезе от тунела след 42 минути, но той излезе не такъв, какъвто влезе. Свежата боя, с която го покриха преди операцията, се облющи и посиля, сякаш не минаха половин час, а половин век. Металните парапети ръждясаха до дупки, но най-страшното беше с хората. Екипажът, млади момчета, излезе на светло като старци. При 20-годишните бойци се появи сиво. Лицата им бяха покрити с дълбоки бръчки, а в очите им застина израз на абсолютна пустота. Те не помнеха какво се е случило в тунела. За тях преминаха същите 4 минути, които трябваше. Те не забелязаха закъснението, но тяхното биологично време избяга напред с десетилетие. Командирът на влака, с трудност движейки езика, докладва за изпълнението на задачата, но гласът му беше глас на дълбок старец. Влакът незабавно беше отклонен в тил. Целият екипаж беше списан частично и изпратен в затворени санатории на НКВД, където повечето от тях починаха в течение на година от стремително стареене на организма. На тяхно място набраха нови доброволци. Те не им казаха истината. Им казаха, че предишният екипаж е загинал героично в бой. Новите бойци веднага усетиха, че с влака нещо не е наред. Вещи изчезваха и се появяваха на други места. През нощта в празните отсеци се чуваха стъпки и немска реч. Механиците се заклеха, че видели в топката на паровоза не въглища, а лица на хора, изкривени от вик. Влакът придоби репутация на проклят, но продължи да воюва и воюваше с някаква дяволска ефективност. Снарядите, изстрелвани от неговите оръдия, попадали в целта с невероятна точност, дори без насочване. Като че ли самият метал искаше да убива. Имаше случаи,
Когато оръдията стреляха самопроизволно, без команда, и тези изстрели винаги намираха врага, замаскиран танк, снайперист на дърво, щабен блиндаж. Влакът се превърна в автономна бойна единица, притежаваща собствен мрачен интелект. В немските щаби започна истинска истерия. Они получаваха доклади, че руският бронепоезд е неуязвим, снарядите, които го удрят, не експлодират, бомбите преминават през него, като през мъгла. Солдатите от Вермахта отказваха да излизат на позиции, ако знаеха, че в сектора действа призрак. Беше издаден секретен циркуляр от СС, забраняващ пряк визуален контакт с съветския бронепоезд номер 762. Препоръчваше се да се извика авиация и да се покрива квадратът с килимови бомбардировки, но и това не помагаше. Пилотите от Люфтвафе се оплакваха, че над поезда навигационните уреди полудяват. Компасът се върти, а висотомера показва отрицателни стойности, все едно летят под земята. Няколко самолета се разбиха при странни обстоятелства, просто се забиха в земята близо до железопътната линия при ясно време. В черните кутии или техните аналози от това време в записите на последните минути се чуваше само онзи нискочестотен гул. Към зимата на 45-та година Иля Муромец се промени външно до неузнаваемост. Това вече не беше онзи акуратен и стегнат бронепоезд, който излизаше от вратите на Емуромското депо. Това беше монстър, обрасъл с трофейна броня, която екипажът заваряваше върху старата в опит да покрие светещите петна. Той беше обвързан с вериги, чували с пясък и трупи. На предната платформа някой беше заварил огромен череп на бивол, намерен в Беловежската пуща. Това изглеждаше като тотем, като идол на варварите. Полипруки се опитваха да накарат това мракобесие да бъде премахнато, но екипажът застана като стена. Те вярваха, че този череп прогонва злите духове, които са се настанили в поезда след тунела. Дисциплината на борда стана своеобразна. Това не беше уставна армейска дисциплина, а уклад на пиратски кораб. Те се подчиняваха само на своя командир и волята на поезда. Висшето командване гледаше на това през пръсти. Докато поездът унищожаваше германците на партиди, странностите му се търпяха. Победата беше по-важна от устава. Един ден по време на престой на малка полска станция до поезда дойде местна гадалка. Старата циганка, видяла черния силует на локомотива, изведнъж падна на колене и започна да вие. Тя крещеше, че този поезд носи не солдати, а души на мъртви, и че той никога няма да спре, дори когато войната свърши, че е. Прокълнат да скита по релсите вечно, докато не изкупи греха на допир до забраненото знание. Солдатите прогонваха старицата, но осадъкът остана. Вечерта на същия ден на един от зареждащите му се случи нервен срив. Той се опита да се взриви с граната в артилерийския погреб, крещейки, че чува гласове от подпода на вагона, които искат кръв за двигателя. Той беше усмирен, но успя да извади гранатата. Взрив не се случи. Запалката сработи, но детонаторът не експлодира. Още едно чудо. Или поездът сам се защити, потискайки химическата реакция на експлозията. Ние се приближаваме до разгадаването на това, защо този феноменално ефективен боен механизъм беше толкова бързо разформирован и унищожен веднага след победата. Не защото остаря, а защото стана опасен. Опасен не за враговете, а за самата реалност. Документите свидетелстват, че през февруари 1945 година в щаба на фронта пристигнала група учени от Москва,
начело с бъдещия академик, чието име все още е засекретено. Те донесли със себе си громоздко оборудване, влакът бил натиснат в тупик, обграден от войски на НКВД и 3 дни провеждали измервания. Учените обикаляли около вагоните в свинцови костюми. Какво са намерили там? В окончателния доклад има фраза, от която кръвта застива. Обектът 762 демонстрира признаци на локално изкривяване на пространствено-времевия континуум. По-нататъчната експлоатация представлява глобална заплаха. Препоръчва се пълна изолация. Тоест, с прости думи, поясът се е превърнал в дупка в реалността. Той е фонил не от радиация, а от време. Именно заради това екипажът старял. Именно за това снарядите летели там, където искал влакът. Той изкривявал пространството около себе си, и с всеки изминал ден този ефект се засилвал. Ако през 1944 това били минути, то към 1945 радиусът на аномалията можел да се разшири до километри. Представете си оръжие, което не просто убива врага, а го изтрива от времето или стари до състояние на прах за секунда. Това щеше да бъде абсолютното оръжие, но то беше неконтролируемо. Съветското ръководство, стоящо на прага на създаването на атомна бомба, се уплаши от това, което не можеше да разбере. Беше взето решение да се изтегли влакът до края на войната, използвайки мощта му максимално, а след това да се отърват от него колкото се може по-скоро, преди да е причинил бедствия. Но Иля Муромец не възнамеряваше да се предаде просто така. Той усещаше приближаването на края. В последните битки на подходите към Кодур той се държеше като луд звяр. Разходът на боеприпаси надминаваше всички нормативи. Паровозът ревял така, че тръбите се пръскали. Той сякаш се опитвал да се наяде с война накрая. И ето, във Франкфурт на Даря се случил последният, най-загадъчен инцидент в неговата бойна биография. Влакът трябвало да подкрепи с огън преминаването на съветските войски. Германците отчаяно съпротивлявали. Мостът бил взривен. Иля Муромец излязъл на набережната и открил ураганен огън. И в този момент, по свидетелствата на стотици войници, влакът се раздвоил. За секунда всички видели 2 влака. Един реален от желязо и мръсотия, стрелящ по врага, и втория, призрачен, полупрозрачен, който се откъснал от релсите и тръгнал по въздуха над водата, направо към германските позиции. Германците, видяли летящия влак, хвърлили оръжието и побегнали. Тази психологическа атака им струвала града. Но когато димът се разсеял, на релсите стоял само един състав. Той бил разгорещен до червено. Цветът на него изгори напълно, и той изглеждал като скелет, току-що изваден от печката на крематория. Това беше началото на края. Заповедта за разформирование вече била подписана. Но как да унищожиш това, което, възможно е, вече не е съвсем материално? Как да разрежеш с автоген това, което изкривява пространството? Задачата по утилизиране на легендата била възложена на специален инженерни батальон. И тази операция стана последната битка на Иля Муромец. Битка не с германците, а със своите създатели, които решили да убият своето творение. Но за това в следващите документи, които успяхме да намерим от архива с гриф, да се съхранява вечно. Официалният заповед за разформированието на 31-я отделен дивизион бронепоезда, в който влизаше Иля Муромец,
беше подписан през юли 1945 година. На хартия това изглеждаше като обикновена бюрократична процедура. Войната приключи, армията се съкращаваше, старата техника се списваше. Но това, което се случваше на запасните линии под Мурама, където бяха преместили легендарния състав, повече напомняше на тайна екзекуция, отколкото на утилизация. Обикновено влаковете се разглобяват спокойно, свалят оръжието, демонтират ценните възли, а корпусът се реже на металообработване. Тук обаче всичко беше различно. Територията беше охранявана с 3 пръстена. По периметъра бяха поставени наблюдателни кули с картечници, насочени не навън, а навътре към самия влак. Работници бяха докарани от други региони, като им бяха отнети паспортите. Им беше забранено да разговарят с местните. Атмосферата беше такава, сякаш се готвеха да разглобяват не парен локомотив, а извънземен космически кораб, който може да избухне или да излети във всеки момент. Първият етап беше свалянето на Катюш, тези същите секретни установки, които решиха изхода на дуела с Адолф Хитлер. Инженерите, пристигнали от Москва, работеха в химически костюми. Те не се страхуваха от отрова, а от остатъчната енергия. Когато започнаха да развиват болтовете на направляващите, се случи необяснимо. Болтовете, закалени в битки, се пукаха сами при допира на гаечния ключ, сякаш бяха стъкло. Металът стенеше. Работниците чуваха глух шум, идващ от дълбините на вагоните, наподобяващ ниско ръмжене. Един от инженерите, млад мъж, внезапно припадна. Когато го свестиха, той бормотеше неразбираемо за черни нишки вирт, които се протягат от влака към небето. Той беше незабавно отведен, и повече никой не го видя. Установките в крайна сметка бяха отрязани с автоген заедно с парчета от покрива, натоварени в оловни контейнери и отведени на полигона Капустиняр. Казват, че при тяхната преработка пещта се повредила. Тигелът се напукал, и разтопеният метал изтекал, образувайки странен модел на пода на цеха, наподобяващ карта на звездното небе. Следващата стъпка беше разоръжаването на артилерийските кули. И тук Иля Муромец показа характер. Когато към кулата на главния калибър приближиха резака, кулата се завъртя сама. Без екипаж, без подаване на енергия. Тя бавно, с скърцане, завъртя ствола направо към групата работници. Хората в ужас се разбягаха. Офицерите на охраната откриха огън по кулата от автоматите, куршумите, словно чукури по бронята, изхвърчаха искри. Но това беше толкова безполезно, колкото да се стреля в планина. Влакът живееше. В него остана някаква фантомна енергия. Сгъстък от ярост, натрупана през годините на войната. Той не искаше да умре. Той не искаше да се предава на тези, които защитаваше. Приключи се да се повика танк. 34 бяха насочени на пряка стрелба и изстреляха белованка в заклиняващия механизъм на завъртане на кулата. Ударът беше страшен. Кулата беше откъсната. Тя падна на земята, пробивайки дълбока яма. Но дори лежейки на земята, тя продължаваше да трепери, като отрязана крайност, в която все още не бяха умрели нервите. Най-сложната задача стана разрязването на корпуса. Броня, която издържаше на германски снаряди, вече не поддаваше на мирни инструменти. Газовите резачи угасваха, дисковите триони се разпръскваха на парчета около работниците. Металът беше толкова наситен с напрежение, че при опит за рязане той викаше.
Звукът от рязания лист напомняше на човешки вик. Работниците не издържаха психически. Започнаха бунтове. Хората отказваха да се приближат до проклетия влак. Тогава използваха експлозиви. Решиха да не режат, а да взривяват влака на части. Закопаваха тротилови шашки в ставите на бронелистите. Първият взрив прогърмя сутринта. Облакопрах се вдигна над депото. Когато то се утаи, всички видяха, че вагонът стои цели, само леко почернял. Взривната вълна премина през него, без да му нанесе вреда, но разрушила тухлената стена на склада, намираща се на 50 метра. Това вече беше извън границите на разбирането. Физиката тук не работеше. Поясът беше в собствената си реалност, където законите на съпротивлението на материалите бяха различни. В крайна сметка намериха решение. Привезоха специален химически състав, киселина, разработена за унищожаване на химическо оръжие. С нея започнаха да поливат корпуса. Киселината шипеше, разяждайки боята и горния слой метал. Влакът плачеше ръждиви сълзи. Процесът вървеше бавно, мъчително. Седмици наред работниците слой по слой сваляха бронята, превръщайки гордия гигант в скелет. И с всяко изчезване на бронята, аномалията също изчезваше. Гулът затихваше, студът отстъпваше, влакът умираше. Той се предаваше, осъзнавайки, че времето му е минало. Но дори в разобран вид, в купчини метален отпадък, той оставал опасен. Дозиметрите в близост до тези купчини показваха странни скокове на фона. Понякога нула, понякога смъртоносна доза. Този метал не можеше да бъде преработван заедно с обикновения. Погребаха го. Да, не сте се объркали. Бронепоездът Илия Муромец беше частично погребан като радиоактивни отпадъци. В дълбоки шахти беше залят с бетон. Къде се намират тези могилници, е държавна тайна, но локомотивът остана. Решиха да запазят локомотива, сърцето на влака, като паметник. Измиха го, боядисаха в параден черен цвят с червени колела и го поставиха на вечен паркинг в парка Мурама. Изглеждаше като достоен финал. Герои на пенсия, деца носят цветя. Ветерани плачат. Но и тук мистиката не свърши. Смотрителите на парка разказваха, че през нощта паровозът диша, от студената тръба излиза едва забележим дим. В котела, където няма и грам въглища, понякога избухват багрови отсвети, а в кабината на машиниста, запечатана херметически, понякога се запалва бледа светлина. Местните жители се стараят да не се разхождат в парка след полунощ. Казват, че ако се прилепиш ухо към релсите, на които стои паметникът, можеш да чуеш далечен шум от битка, викове на екипажа и грохот от взривове. Паровозът работи като антена, приемаща сигнали от миналото, от онова 44-то година, когато той беше цар на войната. През 60-те години се случи случай, който едва не струваше кариерата на първия секретар на обкома. По време на празнуването на Деня на победата на паровоза постаряха венци, свиреше оркестър, произнасяха речи. И изведнъж, в момента на минутата мълчание, паровозът даде гудок. Громък, продължителен, яростен сигнал, от който гълъбите се възнесоха от цялата площ, а ръцете на ветераните затрепериха. Никой не беше в кабината. Паров котел нямаше. Тръбите бяха прекъснати. Откъде дойде звукът? Комисията търсеше скрити динамици, хулигани с магнитофони. Нищо.
Официално обявиха, че това е било изпускане на пара от съседната ТЕЦ, но всички знаеха истината. Илия Муромец салютираше на своите загинали другари. Той ги помнеше и искаше те да помнят живите. След този случай достъпът до паметника беше ограничен, поставиха ограда, а вътре в паровоза заляха всички празнини с бетон, за да замълчи окончателно. Но историята не може да бъде залята с бетон. През 70-те години, когато започна епохата на разрядка и космическа надпревара, интересът към технологиите на Емурамса избухна с нова сила. Съветските учени търсеха начини за защита на космическите кораби от радиация и метеорити. Някой си спомни за странната броня на влака, за нейната устойчивост на свръхнатоварвания. В архивите намериха дело номер 762 и откриха, че ключовите страници, описващи състава на сплавта и конструкцията на амортизаторите, са изрипт. Кой го направи? Немски шпиони или нашите спецслужби, заличаващи следите? Започна ново разследване. КГБ се опитваше да намери инженерите, които построиха влака. Оказа се, че повечето от тях вече не са живи, а тези, които са живи, мълчат. Те се страхуват да говорят дори след 30 години. Един старец, бивш главен металург на депото, на разпит каза само една фраза: „Ние не изобретихме този метал. Ние го намерихме. Той ни беше даден.“ Кой го даде? Откъде? Старецът умря от инфаркт точно в кабинета на следователя, така и не разкривайки тайната. Появи се версия, че при строителството на бронепоезда е бил използван метал от Тунгусския метеорит. Нонсенс. Може би, но експедициите на Коляка в района на падането на метеорита през 20-те и 30-те години наистина са донесли някакви образци. И следите от тези образци изчезват точно в края на 30-те, преди войната. Ако предположим, че съветските учени успяха да излят от небесния метал няколко тона броня и я използваха за експериментален влак, то много аномалии намират обяснение, и невероятната здравина, и странното сияние, и влиянието върху времето. Метеоритното желязо, преминало през космическия студ и плазмата на атмосферата, можеше да притежава свойства, недостъпни за земните материали. И Илия Муромец не беше просто бронепоезд, а артефакт, съчетаващ земната технология с нещо извънземно. През 80-те години, на зареза на СССР, за влака си спомниха във връзка с разработването на бойни железопътни ракетни комплекси БЖРК Молодец. Тези влакове призраци с ядрени ракети трябваше да станат новото въплъщение на идеята за неуловима мощ. Конструкторите на БЖРК изучаваха опита на маскировката на Муромец, неговата система за отработени газове, тактиката му на движение и се говори, че един от главните конструктори на БЖРК е пътувал в Емуром до паметника. Той прекара в затворената кабина на паровоза цяла нощ. За какво е мислил? Какво е търсил? Може би вдъхновение. Или е опитвал да влезе в контакт с духа на машината. След тази поездка разработката на ракетния влак напредна с семимилни крачки и скоро на релсите на страната застанаха състави, които НАТО нарече скалпел заради способността им да нанесат точен и смъртоносен удар в която и да е точка на планетата. Илия Муромец предаде естафетата. Неговата ДНК, неговата философия на войната се разтвориха в нови, още по-страшни машини. Но съществува и още една, напълно конспиративна линия. В перестройчните времена вестниците публикуваха статии за златото на партията и секретните архиви на ЦК. Журналистите разкриваха истории за това,
че преди самия разпад на Съюза част от секретните документи и ценности бяха изнесени в неизвестна посока и уж за това е използван възстановения вагон на Иля Муромец, онзи, който не успяха да унищожат и скриха в могилника. Какво ако го извадиха? Какво ако той отново е в строя, но сега вози не снаряди, а тайни от умиращата империя? Свидетели говореха за черен вагон без прозорци, който видели прикачен към обикновени товарни вагони, пътуващи за Урал или в Сибир. Вагон, който не фигурира в нито една товарна разписка. Вагон, от който лъха студ и страх. Може би Иля Муромец все още пътува по безкрайните железопътни линии на Русия. Вечен странник, пазител на тайни, които са твърде опасни, за да бъдат известни, и твърде ценни, за да бъдат унищожени. Ние гледаме стари чернобели снимки. Лицата на бойците, усмивките, акордеонът, котелът с каша. Те изглеждат като обикновени хора, но в техните очи, ако се вгледаш, има сянка. Сянка на това, което са видели зад границата на обикновената битка. Те бяха първите сталкери, които влязоха в зоната на аномалията. Те опитомиха дракона, но драконът промени самите тях. И когато казваме, никой не е забравен, нищо не е забравено, трябва да помним не само подвига, но и цената, която се наложи да платим за докосването до неизвестното. Иля Муромец беше повече от оръжие. Той беше експеримент, който излезе от контрол, но който спаси страната. И може би, някъде в паралелна линия на реалността, той все още препуска през горящата гора, налагайки ужас на враговете. Вечен страж, който никога не спи. През 90-те години, когато падна желязната завеса, в Русия нахлуха западни изследователи. Те се интересуваха от всичко, архивите на КГБ. Тайните на ГУЛАГа, секретното оръжие. Те стигнаха и до историята на Иля Муромец. Немският историк Гюнтер Вальц прекара 10 години, опитвайки се да възстанови картината на боя под Ковелем. Той намери потомци на екипажа на Адолф Хитлер и в един от частните архиви в Аржентина откри писмо на немецки офицер, който по чудо не попадна на онзи фатален рейс. В писмото офицерът пише на брат си: "Нашият влак не вози просто бомби, ние возим копието на съдбата." Фюрерът вярва, че ако донесем този артефакт на фронта, руснаците ще избягат. Но се страхувам, че този предмет е прокълнат. Той изисква жертви. Копието на съдбата. Мистична реликва, с която, според легендата, е бил пронизан Христос. Хитлер беше обсебен от окултизма. Ако предположим, че в онзи уловен контейнер имаше именно него, то става ясно защо битката беше толкова странна. Столкнаха се не просто две машини, а две сили, мистиката на Третия райх и яростта на съветския народ, въплътена в еметала на Моранса. И съветската стомана се оказа по-силно от древната магия, но контактът с артефакта остави следа. Илия Муромец победи дракона, но самият той стана малко дракон. Странна подробност. При реставрацията на парния локомотив през 1999 година работниците откриха обшивката в кабината на машиниста и намериха там замурована икона. Икона на Илия Муромец, светец воин. Тя беше черна от сажди, но ликът беше ясен. Кой я е сложил там? Политруците биха били разстреляни за такова нещо. Значи, това са го направили самите работници при строежа, вложили са душа в машината буквално. Те осветили този танк на релсите, създавайки мощен оберег. И възможно е именно тази вяра, духовна броня, а не дебелината на стоманата, да е спасила влака от пряките попадения.
Немците стреляха в метала, попадаха във вярата. А вярата не може да бъде пробита. Тази находка много обясни, но и постави нови въпроси. Как се съчетаваха комунистическият атеизъм и дълбоката религиозност в сърцата на тези хора? На войната няма атеисти. И Илия Муромец стана храм на колела, където молеха не с думи, а с снаряди, и където кадилото служеше като димна тръба. Историята приближава към своето хилядолетие. 2000 година. Светът се промени. Цифрови технологии, интернет, глобализация. Старите легенди изглеждат наивни приказки. Но понякога в задънени ъгли на интернет на форуми на диди и търсачи на приключения изникват снимки, размазани, неясни, направени на телефон през нощта. На тях забравени задници в сибирската тайга. И в тези задници стои странен вагон. Той не ръждясва, на него няма графити, тревата около него не расте. И ако увеличиш снимката, на борда може да се различи полустерт номер 762. Фейк или той наистина чака. Чака, когато светът отново се окаже на ръба на бездната и отново му се наложи да разведе пари, за да застане на защита на последния рубеж. Нали героите не умират, те просто отиват в запас до поискване. И кой знае, може би утре отново ще чуем неговия гудок, от който ще затрепти земята и ще застине кръвта в жилите на враговете. Кои и да са